работи. Господин Жичев, загуба, коментара ви за среща. Ами, коментарът ми е така, в защита така стояхме добре, но в атакуваш план малко. Това матч така не ми се получи, естествено и противника така не ни позволи, но имахме с 2-3 ситуации, не можахме да вкараме. И така достойно се държахме терена и още започват на второто по време, ни вкараха нелеп гол, в смисъл такъв, че страните защитници ни бяха добре подредени. И си анализираме грешките и така трябва да работим явно повече във фаза атака, за да може да си вкараме и ситуациите. Сега два мача наистина създавахме много ситуации. Първия вкарахме, втория матч не можахме, сега за третия матч имахме по-малко, но това се е наша работа и си коригираме нещата. Сякаш цялостно не се получи днес играта на Несебър, особено ако го сравним с първия домакински матч срещу Лудогорец, на какво го отдава? Да, не се получи. Отдаваме, сега то не е оправдание. Наистина имахме си проблеми, болни имахме през седмицата. Ето днеска двама създатели стояха, единият болен, другият с разтежение бяха на пейката. Нали, не е оправдание, но те липсват на отбора. Те си играят, първи два мача играха и така явно повлия на нашата игра. Можеш ли среща да има и друг развой, ако гредата в към 80-та минута беше влезла? Еми да, израняваме резултата. Даже примерно може и момчета да им дойде по-голямо самочувствие и да победим в среща, но малък шанс.